как можем да разберем, че сме променили любовния си живот чрез тези техники, като емоционалната свобода и пренареждането на матрицата? По принцип, промяната на живота се дължи на много и комплексни фактори. Никога само едно нещо не може да помогне, но започвайки да променяме нашата гледна точка към нещата. Разбира се, човек, правейки дадена техника или преминавайки през някакъв терапевтичен процес, той не излиза от него и си казва: утре съм друг. Необходимо е време да осъзнае самата промяна. Някакси той започва да се събужда по-радостен, да гледа по-леко. Неща, които до вчера ужасно са го дразнили, днес вече минават през него и не създават същото усещане. Всяко едно такова пропукване на някакво убеждение, дори да не стане отведнъж, внасяйки в него някаква лекота, човека вече е влязъл в потока и той продължава да се движи в това нещо, така че си иска време. Затова не става така магично отведнъж, въпреки че като терапевт съм имала терапевтични сесии, които аз съм се очудвала на резултата от тях, но знам, че това е нещо от брънката, което сме оправили, че има още неща, които трябва да се оправят, но дори и внасяйки лекота в нещо мъничко, човек сякаш му наникват крила и започва да лети. От тук нататък той просто започва да мисли по различен начин и нещата стават по-лесни.